Честит първи месец. Как е? Харесва ли ти? Да, харесва ми. Да, но кой е този? Виждам, че е по-хубав от мен, това е ясно, но... Не бих казала. Съжалявам. Толкова мога. Не се справих добре. Нищо. Аз не мога да рисувам. Ти също. Кенан! Добре. Тоест, ако можех цял живот, щях да рисувам красивото ти лице. А това е много трудно. Не знам дали има художник, който би се справил, но поне щях да опитам. Откъде се появи? Влезе в ума ми, в сърцето ми, в живота ми. Много те обичам. Повече от всичко на света. Красивите думи не хранят човека, мила. Нека хапнем нещо. Голям си романтик. Гладен съм. Гладен. Ела, ще хапна няколко залъка. После ще стана романтичен. Ето, заповядай. Благодаря, господин Кенан. Моля. Ще я духнем заедно. Намисли си желание. На 3. 1, 2, 3. Ти не вечеря ли с нашите? Селма е страхотна готвачка. Масата беше отрупана, да. Но не ми остана време да ям. Кенан, скъпи, казваш, че запознанството е минало добре, но аз не мисля така. Какво стана? Бяха груби с теб, нали? Да кажем, че не ме посрещнаха по най-добрия начин. Но не и по най-лошия. Кажи ми истината. Не ми спестявай нищо. Ако е минало зле, искам да знам. Не мина лошо, бъди спокойна. Деловата част беше леко напрегната, но само за кратко. Всичко беше наред, не се тревожи. Кенан, не искам да се бъркам в твоите работи, но съм любопитна. Защо не говори с тях преди да станете съдружници? Защо кри до последния момент? Бизнес стратегия. Ворал е много умен млад бизнесмен. Майка ти е истински професионалист. Ако се бях появил просто така, щях да съм малката рибка. И те щяха да налагат условията. Сега сме равнопоставени, така е много по-добре. Разбрах. Но се страхувам. Не знам как ще реагират нашите. Ще се изненадат. Вероятно, ще се ядосат. Но не се тревожи. С времето ще свикнат. Ще обявим връзката ни в най-подходящия момент. Тоест, пак стратегия. Да. Не обичам да ми отказват. Затова изчаквам удобния момент. Знам. Между другото, тортата беше страхотна. Преядох. Да ти е сладко. Благодаря. Дай ми телефона на сладкарницата. Вече ще поръчвам оттам. Как разбра, че не съм я правила аз? Ами, не усетих аромат на ванилия. А и кухнята е чиста. Виж го ти, всичко забелязва. Занапред ще бъда по-внимателна. Ще се науча да готвя, какво толкова не е трудно. Да, не е трудно. Идеята е чудесна. Ако решиш,
Обожавам баница с сирене, но приготвена от дома. Ще ти направя. Ти? Това е невъзможно, господин Ворал. Видях с очите си как го вързаха и го хвърлиха в морето. И аз го видях с очите си. Цяла вечер седя пред мен от плът и кръв. Много извинявайте, господине. Наистина не съм очаквал. Ако желаете, ще довърша. Добре, стига. Все същата песен. Кредитът ти свършва. Давам ти последен шанс. Както наредите. Негодникът е забогатял за 3 месеца. Очевидно някой му помага. Разбери кой. Добре. Генджер, ако пак се издъниш, иди и се хвърли в морето сам. Ако имаш капка мозък, няма да се появиш пред мен. Вечерта беше чудесна. Много благодаря. Нищо не съм направил. Ти приготви всичко. Аз ти благодаря. Няма за какво. Много те обичам, знаеш ли? Знам. Не се сърдя за тортата. Много ми хареса. Ти си прекрасна. Лека нощ. И на теб. Карай внимателно, чули? Пиши ми, когато се прибереш. Ти ли си? Добър вечер. Май не си скучал. Да поговорим ли? Разбира се, за това съм дошъл. Не тук, ако може. Да отидем някъде другаде. Добре. Взимам якето и идвам. Колко пъти казах да не влизаш без да чукаш? След вечерята с неканения гост не се сърди, че нахлух така. Ще те питам нещо, Хазал. Как си могла да го обичаш толкова години? Какво означава това? Няма никакво достоинство. Кенан е най-гордият мъж, когото познавам. Ако беше горд, нямаше да стои да гледа как те държа за ръката. На негово място нямаше да издържа и 2 секунди. И какво щеше да направиш? Да го хванеш за врата, както брат си? Не знам. Ако става дума за теб, не мога да си владея нервите. Ворал, и двамата знаем защо Кенан е тук. Да излекува на ранената си гордост, да отмъсти за мъката, която му причинихме. Не става дума за бизнеса за разплата, така ли? Още по-жалко за него. Откъде е намерил толкова пари? Той е луд. Може да ги е откраднал. Сигурно е така. Кенан няма да докосне нещо, което не е негово. Не го бъркай със себе си. Скоро ще видиш истинското му лице. Не ме е грижа за фирмата. Рибарят нагази в мътни води. Става ли дума за теб, не с Кенан ще се боря с целия свят. Ще прегазя всички. Лека нощ. Тази игра е опасна, Кенан. Ще изгориш. Ако с теб стане нещо, ще умра.
Значи Джанан иска да развали договора, а? А Ворал? Наблюдаваше ме през цялото време. Полудя от ревност, но не го показа. Хладнокръвен е негодникът. Но това са хубавите му дни. Добре. А, Хазал. Тя какво направи, когато те видя? Как се държа? Изненада се, естествено. Притесни се, беше объркана. Притесни ли се или се разстрои? Това са различни неща, синко. Не знам, бате. Погледнах я и сякаш видях предишната Хазал. Когато ме видя, очите изсветнаха. Ако не знаех какво се е случило, бих казал, че се зарадва на срещата, но трудно. Трудно е да плуваш срещу течението. Виждаш брега, а не можеш да се добереш до него. Ще издържиш ли, синко? Ще издържа. Добре тогава. Мисля за Армак. Какво те измъчва? Знам ли и аз? Тя няма никаква вина. Играя си с чувствата й. Използвам я. Не е честно. Слушай, момчето ми. Покрай сухото гори и суровото. А ако не си жесток, не можеш да наложиш правдата. Армак е най-силният ни кос. С едната ръка ще държиш нейното сърце, с другата ще стиснеш Ворал за гърлото. Няма друг начин. Знам. Знам, но никакво но, момче. Планът вече е в действие. Защо те пратих на онова парти? Повредихме колата на момичето, само за да се запознаете. 2 месеца се опитваш да се сближиш с Армак. Добре. И аз не съм щастлив, че си играем с нея. Но няма връщане назад. Познавам добре псето Ворал. Притиснем ли го, веднага ще ни нападне. И точно тогава ще го ударим с Армак. Ще го изненадаме в гръб. Ще се паникьоса и ще допусне грешка. А сгреши ли, ще ни падне в ръцете. Другото е само игра. На котка и мишка. Какво прави, жено? Не ги чисти на масата. Вонят ужасно. Дойдохме в Истанбул, а ти продължаваш с тия миди. Стига вече, зарежи ги де. Не се меси, Халил. Всеки да си гледа работата, чули? Аз си гледам моята. А ти какво правиш? Вместо да живея в конака, ти ме напъха в къщата на леля си. И кому беше нужно? Кажи де. Пак си се размрънкал рано, Халил Ефенди. Не, Лелю Нергис. За мидите говоря аз. Няма нужда. Казвам и да спре, ама не. Жал ми е за нея. Племеничката ти е ужасна. Хора като нас миди ли ще продават? Че какво срамно има? Изкарва си парите с труд. Ти естествено не проумяваш, понеже живееш на чужд гръб. Лелю, донеси още турбички. Тези няма да стигнат.
Добре, дъще. Ей сега. Благодаря ти. Безделник. От едната гордост се завря в тая дупка. Аз нямам ли достоинство? Слушам упреци от 2 месеца. Не спря да ме обижда. Ето, бил съм такъв, бил съм онакъв. Стига вече! Стига! Чуй ме, Лек. Не се дърпай, не се инати. Да се преместим в Конака? Там е по-хубаво. Халил, казах ти вече. По-добре в моргата да спи, отколкото там. Разбрали ме? Добре. Не мислиш за себе си. Не мислиш за мен. А за Хазал? За дъщеря си не мислиш ли? Попита ли я как е? Знаеш ли какво прави? Момичето реве за майка си, а аз крия къде живеем. Да, всеки ден пита за теб как е мама, какво прави. Вече не знам какво да говоря. Какво да й кажа? Какво да й кажа? Халил, стига вече, чули? Не сипвай сол в раната. Престани. Добре, бе. Добре, млъквам. Млъквам. Писна ми, кълна се. Писна ми. Какво е това? Госпожо Хазал, добро утро. Добро утро. Закуската е готова, заповядайте. Благодаря. Рано будна сте. И госпожа Нас ставаше рано. Нас ли? Коя е тя? Госпожа Нас ли? Ами, извинете, но трябва да сервирам. Сибел. Приятна работа, дъще. Благодаря. Тежат като камъни. Ебро, дъще. Майко Малек, Ти откъде се появи? Добре дошла. добре е заварила. Милото ми момиче. Лелю, виж, Ебро. Добре дошла, дъще. Целуни ръка на Леля. Пораснала е. Беше и такава, когато я видях. Съвсем мъничка, не ме ли помниш? Гладна ли си? Ела, седни на масата. Не, хапнах нещо по пътя. Малко съм изморена, спи ми се. Къде е да я настаня? Ей, сегичка, ще оправя малката стая. Ела, дъще. Защо не каза, че идваш? Стана неочаквано, напуснах работа. Стегнах си багажа и дойдох. Напуснала си работа. Не издържах. Обещаха да ме повишат, а още пера мръсните чершафи. Добре си направила. Никак не исках да стоиш там самичка. И да работиш в онзи хотел не исках, но... Ето. Нищо. Все едно вече си тук. Какво ново по нашия край? Все е същото, нищо интересно. Има ли новини от Кенан? Не. Звънях му много пъти, но телефонът му е изключен. Знам. Звънях и на него, и на Ахмет. Не се свързах. Сякаш пропаднаха в дън земя. Ни звук, ни стон. Нищо. Дано не си е направил нещо заради Хазал. Не, дете. Не говори така, пепел ти на устата. Както и да е, майко Малек. Да не отваряме тази тема. Много съм гневна на Хазал. Добре, дъще. Стаята ти е готова. Благодаря. Отивам да полегна. Върви, върви. Почини си.
Благодаря. Добро утро на всички. Добро утро. Добро утро. Много сте шик, господин Ворал. Благодаря. Как мина вечерята с новия съдружник? Да кажем добре. Добро утро. Добро утро. Даже много добре. След малко отивам в офиса. Имам среща с новия партньор. Супер. Да разбирам, че сте се разбрали. Остави това. Ти къде беше с нощи? Бях с приятели, разходихме се малко. До сутринта. Кои са тези приятели? Напоследък излизате много често. Приятели, какво значение има, кои са? Занапред, ако ще закъсняваш, казвай, охраната ще идва да те взима. Мамо, каква охрана? Батко, кажи нещо, моля те. Не ме замесвайте, оправяйте се сами. Аз имам да върша по-важни неща. Добро утро на всички. Здравей. Добро утро. Адвокатите търсят начин да развалят договора. Няма да се откаже, знаеш. Знам, майко. Как е кабинетът? Харесва ли ти? Господин Азис каза да бъде възможно най-изчистен. За това лично се заех. Постарах се повече, отколкото за моята стая. Не бих казал, че това ме вълнува. Все едно. Тази сграда е далеч по-приветлива от предишната. Надявам се да няма проблем с назначението ми. Ако не се откажеш от поста, няма да има. Снощи не пожела да ми кажеш. Питам от любопитство. Моята цел е напълно ясна. А каква е твоята, Кенан? Справедливост. Ще излезем след закуска. Ще се разходим, ще пазаруваме. Миналия път се измъкна, но този път ще дойдеш. Да, добре. Аз поканена ли съм, Армак? Разбира се, ако искаш да дойдеш. Не, имам си друга работа. Вие вървете. Ще попитам нещо. Коя е нас? Как ти хрумна? Защо задаваш този въпрос? Всички я споменават. Онзи ден Невраме нарече нас, а днес Сибел. Какво ти каза? Каза, че нас също ставала рано. Вместо да седиш и да говориш, поне веднъж да беше изпратила мъжа си, Хазал. А вас какво ви засяга? Засягаме всичко свързано с сина ми. Свикни с това. Що ме така, ще го изпращате вие. Както до сега. Приятен апетит. Нахраних се. Да ви е сладко. До после. Защо разпитва за нас? Чула от прислугата. От кого? От кого, Армак? Не знам, мамо, не каза. Добре, така да бъде. Ще разбера сама. Тук ли си? Браво на теб. Свърши добра работа. А ако госпожа Джанан разбере, не се тревожи. Ще спечелиш повече, отколкото за 1 година. Дори да разбере, ще направя всичко, за да останеш в къщата. Повярвай ми. Благодаря, госпожо Дефне. Ако има друго, което мога да направя, само кажете. Със сигурност ще има.
Време е за срещата. Ставаме ли? Да, хайде. Остави ни сами, Синан. А срещата? Синан, излез навън. Снощи не можахме да поговорим спокойно. Защо? Нещо притесни ли ви? Не съм забелязал. Нормално е да не забележиш. Беше незабележимо с просто око. Но въздействието му не е било толкова малко. Не си играй с мен, Рибарио. И двамата знаем какво искаш. Не си губи времето. Не се отказвам лесно като теб от нещо, което е мое. Не съм се отказал. Просто нещото се продаде много лесно. Може би не е било твое, защото не си го заслужавал. Както и да е. Да вървим. Срещата е важна. Успя да излезеш от морето, но скоро ще се молиш да се върнеш там. И така, приятели, добре дошли. Днес ще изберем генерален директор на новата фирма. Както виждам, аз съм единственият кандидат. Но въпреки това, питам всички акционери. Има ли някой, който е против моята кандидатура? Не е естествено. Съобразяваме се с предложението на новия съдружник, господин Кенан. Надявам се, че и той ще се съобрази с нас. Например, може да попита, защо толкова години фамилията не е поверила този пост на господин Синан. В търговията репутацията е важна, да. Но уменията и опитът са много по-важни. Според мен, господин Синан категорично заслужава този пост. Благодаря, господин Кенан. Да преминем към гласуването. Кой е за? И така, приема се с пълно единодушие. Много ви благодаря, приятели. Ще се видим отново следващата седмица. Приключихме. Един момент. Втора точка от дневния ред. Няма да отнеме много време. И каква е тази точка? Увеличаване на капитала. Увеличаване на капитала. Защо се изненадахте? Фирмите се обединиха, обемът на работата нарасна. Трябва ни по-голям кредитен рейтинг и намаляване на риска. Това е един от най-добрите методи. Би трябвало да знаете. Ще обсъдим този въпрос помежду си. Добре. Ако възникнат някакви въпроси, може да говорите с мен, господин Кенан. Срещата приключи сега. Открили са нов магазин. Много искам да го видя. Ще отидем ли? Добре. Армак. Много ми е любопитно. Всички говорят за нас. Питам, а всички мълчите. Коя е тя? Защо не стръхвате, когато чуете това име? Няма такова нещо, мила. Така ти се е сторило. Ало, скъпи, срещата свърши ли? Да, Как мина? както очаквах. Монотонно и досадно. Трябва веднага да те видя, за да се съвзема. Супер, и без това аз съм навън. Чудесно, кажи къде си и идвам при теб. Добре. Имам изненада, ще видиш, когато дойдеш. Не мисля, че ще обърна внимание на друго, освен на теб. Обичам те. И аз теб. Ясно за кого е часовникът. Чувам как топти сърцето ти от тук. Наистина ли? Да, права си.
За първи път изпитвам такова чувство. Идва насам, ще ви запозная. Но няма да казваш на нашите, чули? Изчакваме подходящия момент. Ще си мълча спокойно. Кога се запознахте? Вчера стана 1 месец. Нали ходих на рожден ден на една приятелка в Шиле? Поканих и теб, помниш ли? Да, сетих се. Запознахме се там. На рождения ден. Не точно. Аз си тръгнах от партито. Изведнъж колата ми се развали. Останах насред пътя в тъмното. Какво ще правя сега? Ужас. Само това липсваше. Какво ще правя? Проклятие. Добър вечер. Колата ли се развали? Да, за жалост. Много неприятно. Да закъсате точно тук. Добре, може ли да погледна? Съжалявам, но няма да се пали. Ако искате, ще ви закарам докъдето трябва. Няма нужда. Ако се обадя вкъщи, ще дойдат да ме вземат. Телефонът ми няма обхват. Може ли да ползвам вашия? Разбира се, разбира се. Заповядайте. Но явно не е от апарата. И моят няма обхват. Какво ще правя? До сутринта никой няма да мине тук. Безсмислено е да чакате. Ще ви закарам докъдето искате. Нямате друг избор. Благодаря. Моля. Аз съм Кенан. Армак, приятно ми е. И на мен. Вие не бяхте ли на партито на Серен? Цяла вечер се опитвах да привлека вниманието ви. Ако знаех, че сте ме забелязали, щяхме да се запознаем още там. Музиката пречи ли ви? Не, не. Любимата ми песен. И моята? Имам всичките й плочи. Наистина ли? И аз имам всичките й плочи. Колекционирам плочите, както и... И концертни записи. Да, и концертни записи. Kadeh gibiyim bu sensiz akşamlarda umutsuz kederliyim geceler gölgesinde kırık kadeh gibiyim.
Стиховете на Неджет Субхи. Харесвате ли ги? Преживяното остави рани, капитане. Дали морето, дали солта могат да ги изцелят? Водата е синя, небето е синьо. За мен и свободата е синя. А защо е черна любовта в сърцето ми? Любим поет. И за мен. Не станаха ли много съвпадения за една нощ? Може би не са съвпадения, а съдба. Така започна нашата история. Хазал? Хазал? Да, много интересно запознанство. Дошъл е. Как изглеждам? Да си сложа ли червило? Няма нужда, много си хубава, спокойно. Къде отиваш? Щях да ви запозная. Не е спешно. Няма да ви преча, поговорете насаме. Къде ти е умът, сине? Здравей, майко. Предложил си на борда да увеличим капитала. Хората ти веднага са те уведомили. Що за глупост? Що за ход е това, Ворал? Нали искаме да разберем кой стои за Трибария? А ако откаже, значи се предава. Ще се отървем от него. Ако приеме, ще разбера кой му помага и колко е силен. Не бъди толкова сигурен. Ако ми бяха казали, че онзи ще ни стане съдружник, щях да се смея с глас. А днес това е факт. Рибарят е подготвен. Който и да му помага, е предвидил всичко. Няма да се хванат на бъдицата. Аз не блафирам. Ще му натрия носа. Излагаш фирмата на риск. Това не е детска игра. Не става дума за фирмата. Въпрос на чест. Рибарчето ще разбере, че не може да ме разиграва. Хазал горе ли е? Няма я. Как така я няма? Излезе Сърмак. Кого попитаха? Трябва ли да питат някого? Хазал няма да излиза навън без мое позволение. Чули? Не и докато онзи тип се навърта наоколо. Разбрали? Кенан? Заповядайте.
Следиш ли ме? Светът е малък, госпожо. Свиквайте с такива съвпадения. Стига игрички, Канан. С нощната вечеря съдружието с Демиролу. И това е съвпадение, така ли? Нищо не е случайно. Всичко беше планирано предварително. Подготвях се с цели 3 месеца. Стой далеч от мен. Забрави ме колко пъти да повтарям. Заприличала си на Демироло. Мислиш, че си център на света. Готвих се за снощи, защото сделката е изгодна. Семейството 5 пари не струва. Но бизнесът им върви добре. Значи само сделка. Така ли? Само сделка. Точно като твоят брак. Скъпи, къде си? Чакам те. Много извинявай. Изникна малък проблем. Връщам се в офиса. Нещо с моите братя? Не, нищо общо с тях. Много съжалявам. Не се сърдиш, нали? Сърде се, но вече съм готова да ти простя. Още веднъж извинявай. Ще ти звънна после. Добре. Хазал, добре ли си? Какво стана? Кажи ми. Боли ме глава. Ще ми мине. Къде е приятелят ти? Има работа, няма да дойде. Ти си много бледа, ако искаш да ставаме. Да, ще си почина и ще се съвзема. Извинете, може ли сметката? Заповядайте. Много са вкусни. Да ви е сладко. Кой приготвя мидите? Аз? Така ли? Поздравления. Ще купя всичките. Не ви разбрах. Цялата тава ли? Да. Имам рибен ресторант. Ще ги предложа на клиентите. Колко дължа? Аз не знам. Може би 200 лири стигат. Не. 200 лири са малко за такъв деликатес. Заповядайте. Ще ти направя аериан със сол и ще се оправиш. Здравей, батко. Здравейте. Къде бяхте? Разходихме се малко. Защо не ми казахте? Щяхме да вечеряме навън. Решихме да излезем по-женски. По-женски. Добре. Как си, Хазал? Добре. Малко я боли глава. Нищо сериозно. Ще полегне и ще ми мине. Армак. Повече няма да излизате сами, чули?
Аз ще ви водя където е нужно. Разбрахме ли се? Да, но защо? Какво е станало? Нищо не е станало. Ще прекарваме повече време заедно. Лошо ли е? Добре. Селма? Сибел, Заповядайте, госпожо Хазал. коя е нас? Коя е нас, Сибел? Каква е тази тайна? Не разбирам. Госпожо, попитайте някой друг. Аз нямам право да говоря. Виж, няма да кажа на никого. Ще си остане между нас. Никой няма да разбере. Не се бой, кажи ми. Госпожа Нас. Чакат ме в кухнята. Тук държим прислугата на разстояние. Съобразявай се, вече не си сервитярка. Ти си Демирол, дръж се подобаващо. Да ти е сладко, синко. Увеличаване на капитала, а? Урал не ме изненадва. Ще приемем, така ли? Ще приемем, разбира се. Очаквах този ход. Те нямат толкова пари кеш. Ще вземат заем. Блафират. Ще се направим, че им вярваме. Какво? Още ли ти е сърдит? Да. И с пълно право. Аз щях да съм по-ядосен от него. Не съм съгласен. Направил си грешка и съжаляваш. Какво толкова? Да се замислят какво вършат те. Не да ти четат морал. Как мина срещата с Демироло? Не можахме да говорим. Както очаквахме. Как реагира, когато те видя? Тоест, Хазал. Изненада се. А ти какво почувства? Наскоро сте се разделили. Огромна празнина. В душата. Там, където беше нейното място. Ти все още ли... Хазал. Жената, която обичам. Тя умря. Когато каза да и се омъжи за онзи. Моят проблем е с Демироло. Казваш, че Хазал не те интересува? Да. Какво има? Дойде много ненадейно. Какво направи, че те изгониха от хубавата работа?
Не са ме изгонили, аз напуснах. Много хубаво. Защо се съгласих да те оставя там, а? За да изкарваш пари, за това. Да беше потърпяла. Господин Ворал щеше да те оцени и да те повиши. Разбира се. Теб те направи генерален директор. Кой знае какъв пост щеше да даде на нея. Кой знае. Не дрънкай глупости, Мелек. Ако знаеше на каква стратегическа позиция съм в конака, щеше да се шашнеш. Благодаря, Лелю. Както и да е, лягам. Утре рано съм на работа. Без мен нищо не върви. Чуй се само. Човек ще рече, че фирмата на Демиролу е твоя. Дай Боже това да стане. Аз съм им сват. Дърта вещица. И аз си лягам. Утре ще отида да видя Хазал. Лека нощ. Лека нощ. Сладки сънища. Твоичкият хич не ми харесва. Ама хич. Безделник. Милото ми ангелче. Къде намери той непрокопсаник? За всичко е виновен Азис. За всичко той е виновен. Какво? Знаеш, че говори истината, нали? Стига, Лелю, не дей. Станалото, здраве да е. Добре. Млъквам. Благодаря, Селма, масата пак е отрупана. Да ви е сладко. Ворал, не обръщай гръб на сина. Вие сте братя. Бъди до него. Ще го пазиш и ще получаваш информация от другия фронт. Ако знаем какво правят, ще реагираме своевременно. Не вярвам на човек, който веднъж ме е предал, дори да е брат ми. Синан направи своя избор. Утре, когато унищожа онзи рибар, а ако брат ми е до него, ще стъпча и двамата, без да се замисля. Ворал, Стига, майко! Приятен апетит! Здравей, добро утро. добро утро, госпожо Хазал. Заповядайте. Невра, къде е Сибел? Не съм я виждала от вчера. Ами... Госпожа Джанан я уволни. Благодаря. Господин Хакан говори сериозно. Много скоро ще поиска кредит от вашата банка. Ако отпуснете на Кенани един куруш, повече няма да работя с вас. Трябва да говорим. Да, ако дойде, ще ме уведомите веднага. Хайде, приятна работа. До чуване. Добро утро, скъпа. Искам да върнеш Сибел на работа. Не разбрах. Майка ти я уволнила. Искам да я върнеш на работа. Какво става? Оплакваш се от мен на сина ми? Защо уволнихте Сибел? Имала съм причина да го направя. А ти защо се тревожиш за нея? Оставихте я без работа. Изгонихте я, защото говореше с мен. Освен това я харесвах. Достатъчно ли е? Критериите, по които избирам прислугата, са други. Не е нужно да са симпатични, а да си вършат работата добре. Време е да свикнеш това. Майко, виждам, че нямаш разумно обяснение. Хазал харесва момичето. Утре ще върна Сибел на работа.
Въпросът е решен. Благодаря. Сибел щеше да й разкаже за нас, за това я изгоних. Все едно, няма значение. Утре се връща на работа, темата е приключена. Май не чу какво ти казах. Щеше да й разкаже за нас. Чух, майко. Надявам се и ти да ме чуеш. Сибел се връща на работа. Точка. Ворал, почакай. Чуй ме. Имате гости, госпожо. Как сте, госпожо Джанан? А ти как си, Ворал? Добре, благодаря. Селма, ще извикаш ли Хазал? Няма нужда. Ще се кача да я видя. Горе ли е? Стаята си е. Ела, ще те заведа. Благодаря. Ти какво търсиш тук? Казах ли да не стъпваш в Истанбул? Да, имахме уговорка. Но този път аз я наруших, Зетко. Вече не работя във вашия хотел. Ще остана тук. Искам да бъда близо до сестра си. Чуй ме. Ако и кажеш какво съм направил на рибаря... Заплахите ти не ме интересуват. А сега ме извини. Трябва да говоря с Хазал. Стаята и горе ли е, Зетко? Хазал? Ебро? Так му щях да ти звъня. Какво правиш тук? Дойдох вчера. Ще остана в Истанбул. Завинаги. Чудесно. Много се радвам. Аз също. Ела, седни. Боже мой! Каква красота! Да ти кажа ли нещо? Дори в нашия хотел нямаше толкова луксозни стаи. Прекрасна е. 5-звезден затвор. Това ли е затвор? Не си виждала къщата на Леле Нергис. Знам я. Взех адреса от татко. Ходих няколко пъти да видя мама, но не събрах смелост да почукам на вратата. Как е тя? Добре, добре. Както винаги. Ебро, Кенан дойде. Кенан ли? Къде? Тук ли? В Истанбул ли е? Станал е съдружник във фирмата на Ворал. Какво? Кога ще се покажеш пред Демироло? Кога ще се разкриеш? Скоро. Ворал наредил на банките да не отпускат кредити. Опитва се да прегради пътя, по който вървим. Горкият ще остане с пръст в уста. Залагаш всичко, което имаш в името на една игра. Защо го правиш? Парите са важни за този, който милее за тях. За мен те са просто хартийки. Не ме боли за парите, а за сестра ми. Днес срещнах Хазал. Случайно или нарочно. Имах среща с Армак. Тя беше с нея. Армак видя ли ви заедно? Не, бъди спокоен. Не ни видя, но... Хазал каза да стоя далеч от нея. Ти какво й каза?
Уж бях планирал абсолютно всичко, а останах безмълвен. Странно, нали? Кълна се. Глътнах си език. Сърцето ми щеше да изкочи. Но и казах. Казах и, че проблемът не е тя, а причината, заради която ме изостави. Знаеш ли кое е най-болното? Не попита дали това е мъжът ти. И тя знае, че ме е зарязала само заради пари. Добре, де, как е възможно? Откъде е намерил толкова много пари? Не знам. Как така не знаеш? Не попита ли? Не, попитах го. Защо е дошъл? Ясно е защо е дошъл. Иска да отмъщава. Знам. Но той каза друго. Интересувал го само бизнесът. И ти му повярва. Какво стана после? Казах му да стои далеч от мен. Но няма да ме послуша. Какво ще правиш? Ще говоря с него отново. Насаме. Само двамата? Хазал, не се върти около този мъж. Огън и барут на едно място. Ако пламне огън, ще погубиш и себе си, и Кенан. Не оставай насаме с него. Не, Ебро. Налага се да поговорим. Добре, де... Какво още му кажеш? Че обичам съпруга си, че съм щастлива. Колкото никога не съм била досега. Че вкусвам любовта за първи път. Ако му кажеш това, добре? Но бъди категорична. Аз на твое място щях да ида на срещата под ръка с мъжа си. Нарочно, за да ни види. Дано не ме принуди да го направя. Когато е до мен, когато го виждам, не мога да владея чувствата си. Сърцето ми спира, краката ми омекват. Не бива да се виждаме. За доброто и на двама ни. Къде работи Кенан? Къде е тази фирма? Виж го ти. Уж ми е зет, а ме кара да върша мръсната работа. Халил Ефенди, упомни се къде се намираш. Изпуснах я, господин Арфан. Тък му подслушавах. Тапанар, какъв управител си ти, бе? Не мрънкай, има още 2 за мине. И твоя ред ще дойде. Арфан Ефенди. За какво говорихте? Бъди спокоен, нищо не й казах. Тя ми разказа по-интересни неща. Слушах я. С Кенан сте станали съдружници? Честито. Така става, зетко. Бог помага на смелите. Не е достатъчно да си смел. Трябва да имаш и малко мозък. Рибарят не знае тази тънкост. Ще я научи по трудния начин. А ти по-добре не се мотай наоколо.
Много си млада. Ще те прегазя като валяк. Какво правиш, татко? Аз тръгвам. Ще се видим вкъщи. Къде ще ходиш? Не знам. Ще се разходя из града. Прибери се на време. Тук не е като Алдър. Прибери се преди да мръкне. Добре, татко, разбрах. Ебру! Не казвай на Мелек, че мия коли. Правя го, за да помогна. Момчето е в отпуск. Добре, не се притеснявай, ще си мълча. Прости ми, любов моя. Трябваше да постъпя така. Заради теб. Нямах избор. Прости ми. Благодаря. Да ви е сладко, господин Ворал. Госпожице, защо не поздравяваш? Добро утро. Отивам при Хазал. Момиче, напоследък си много странна. Така ли? Защо? Седни тук. Знам ли, сякаш не стъпваш по земята, летиш в облаците, да не си влюбена? Как ти хрумна? Няма такова нещо. Просто питам, не се изчервявай. Когато срещнеш любовта, ще ми кажеш веднага. Чули ме? Аз ще науча прав. Обещаваш ли? Да. Ще видя как е Хазал. Добре, върви. Батко, Кажи, миличка. тя не спира да пита за нас. Момичетата си изпуснали пред нея. Много й е любопитно. Така не може. До кога ще крием? По-добре да й кажем. За приликата и... Много се притесних за теб. Защо не ми каза, че отиваш в Истанбул? Така трябваше. Много се тревожих, Кенан. Мълчах, защото бях ти обещала. Месеци наред нямах новини от теб. Знаеш ли колко бях изплашена? Ходех у вас, чаках да се върнеш. Последния път се нанасиха други хора. Много ме заболя. Звънях ти 100 пъти, не можех да се свържа. Да беше казал поне къде си. Все едно, така беше по-добре. Извинявай, бях много объркан. Но как ти е? Ти кога пристигна? Кажи ми. Вчера. Тук си, за да отмъстиш на Хазал, нали? Кенан, тези хора са много опасни, пък и не си струва. Хазал няма нищо общо. Тук съм по работа. Причината за станалото не е Хазал, а мизерията. Интересуваме само бизнеса, не сестра ти. Случайно ли стана съдружник на Ворал? Не естествено. Знам, че той ще ме направи много богат.
Хазал? Излизаш ли? Да, имам малко работа. Исках да те помоля за нещо. Добре, казвай, с какво да помогна? Искам да направя изненада на любимия. Ще му подаря часовника. Храним се навън. Ако сме вкъщи, поръчваме нещо от ресторанта. Но той обича домашна храна. Започна да мрънка. Иска да му готвиш. Да, знам какво му се яде. Обожавал баница с сирене. Но само ако е приготвена вкъщи. Добре, направи му. Искам, но не знам как. Няма нищо трудно, ще те науча. Няма да се бавя, връщам се и започваме. Ти си супер. Обичам те, обичам те. Добре, ще кажа да купят продуктите. Какво ни трябва? Селма знае какво е нужно за една баница. Добре. Отбий се, когато ти остане време. Ще видиш и майка Мелек. Може да обиколим града, какво ще кажеш? Да, разбира се. Непременно ще намина. Много поздрави на майка Мелек. Чакаме те. До скоро. До скоро. Казвай каквото ще казваш. Имам работа, бързам. Много го обичаш, нали? Толкова, че да почерниш живота на сестра си. Ако питаш дали съм разказала на Хазал, тогава Не. Знам, че не си. Не задавам въпроси, чието отговори знам. какво искаш? Това, което и ти. Ще ти предложа нещо. Аз искам да знам всяка стъпка на Синан, а ти на Кенан. Ще те направя асистентка на брат ми. Ще държиш под око и него и Кенан. Разбрали ме? Тук ли ще работя? С Синан Демироло ли? Не, май не ме разбра. Ще бъдеш негова асистентка, но ще работиш за мен. Само, че вие рядко спазвате договорите. Искам гаранция. Няма никаква гаранция. Искаш ли да работиш или не? Кога мога да започна? Няма ли да ми покажете офиса? Нищо ли няма да кажете? Кога започвам работа? Кажете ми. Погрежете се за госпожицата. Утре започва работа като асистент на Синан. Здравейте, честито. Благодаря. Може ли личната карта? Здравейте, госпожо Хазал. Моля, Госпожа Хазал е във фирмата, госпожо. в офиса? Да. Добре, благодаря.
Защо дойде? Какво искаш? Каквото и да казваш. Аз знам, че искаш да си отмъстиш. По-добре се откажи. Всичко свърши. Край. Изхвърли от сърцето си любовта и омразата. Ако таиш и най-малката надежда, че ще бъдем заедно отново, забрави. Нашата приказка свърши. Аз съм омъжена. Аз обичам мъжа си. Много го обичам. Не ставай жалък. Излез от живота ни. Не мислиш ли, че е смешно? Не разбрах кое е смешно. Ти, която се продаде за пари, идваш и ми говориш за достоинство. Върху мен няма етикет с цена. Но и аз съм тук за пари. Хазао Демироло. Не се заблуждавай. Колкото и да не ти се иска, за мен ти вече си мъртва. Знаеш ли защо? Защото в живота ми има друга. И съм щастлив поне колкото от теб. Радвам се за вас. Много. Хазал? Какво ти е? Добре ли си? Ти какво правиш тук? Остави ме мен. Избърши сълзите. Някой ще те види. Ела да поговорим отвън. Хайде. Довиждане, пак заповядайте. Здравейте. Здравейте. Клиентите харесаха много мидите. Радвам се. Имам предложение за вас. Как ви беше името? Мелек? Мелек. Госпожо Мелек, познавате морската кухня добре. Справяте се отлично. Благодаря, благодаря. Но за какво по-точно става дума? Искам да работите в ресторанта ми. Предлагаме различни морски деликатеси. Октопод, скариди, калмари. Убеден съм, че ще ги приготвяте по най-добрия начин. Ще имате добра заплата и всички социални осигуровки. Благодаря за предложението, но ще ви откажа. Така ми е по-добре.
Не е нужно да бързате. Ето визитката ми. Помислете. Говорете с семейството си. Обадете се, когато вземете решение. Приятен ден. Вземи. Хазал, слушам те. Какво стана? Какво му каза? За какво говорихте? Казах му това, което и на теб. Че съм щастлива с мъжа си. Казах му, не ставай жалък. Нашата приказка свърши. Край. Браво, момиче. На твое място нямаше да съм толкова силна. А той какво ти каза? Мисли, че съм го напуснала за пари. И той бил тук за пари. Освен това, Освен това? Освен това какво? Хазал, говори. Освен това какво? в живота му имало друга жена. Друга. Бил много щастлив. Не. Казал го е да те нарани. Не му вярвай. Той ти отмъщава. Сигурна съм. Не мисля. Беше много сериозен. Хайде, теб чакам, имам работа. Момент, нека и мама се включи в разговора. Здравей, мамо. Здравей, сине. Привет, Ворал. Привет. Как си? Добре. В кабинета съм. Кой е важният въпрос, който ще обсъждаме? Господин Кенан е съгласен да увеличим капитала. Той има много конструктивна идея. Иска да закупи още един кораб. Предлага да вдигнем мизата. Подробностите относно кораба са в тази папка. Изчислих каква част се пада на холдинг Демирол. Обсъдете. И кажете какво мислите по въпроса. Всичко е ясно. Кажи му, че не сме съгласни. Рибарят иска да играе на едро. Да прави каквото иска, не сме длъжни да приемаме. Не, майко, ще се съгласим. Ворал, нямаме нужда от втори кораб. Ти по-добре не се меси. Как да не се меся? Синан, кажи му, че не сме съгласни. Майко, не се бъркай, казах. Няма да позволя да докоснеш фирмения капитал. Добре, както искаш, банките раздават кредити като топъл хляб. Няма да сведа глава пред един рибар. Неговото място е на морското дъно. Какво стана? Как реагира? Много се изненада. Но не се зарадва. Явно ми няма доверие. Боя се, че няма да приеме. Ще приеме. Виж какъв живот живее с мухлюто Халил. Няма друг избор. Оставих и визитката. Казах и да се обади, когато реши. Ще видим. Качвай се.